Сега, Струк C11. Взехме го скоро и започваме да го обслужваме. Общо взето има на 3 места масло. Тук, тук и тук. Така, сравнително нов ни е за нас. Не сме работили много на такава машина, затова те първо започваме да проучаваме нещата. Сега, маслото на скоростната кутия се източва ето тук. Това е къде тя на гайката? Ето гайката. Това е затапена гайка. Развивате, ще кажем накрая общо взето на трите места колко хваща, тъй като нямам още информация, но тук източихме може би между 14 и 15 литра. Така че ще видим като пълним после колко хваща. Затягаме тук, тъй като вече се източи. Така, сменили сме навсякъде прозорчета, за да може да се вижда идеално. Прозорчето за пълнене е ето тук. Маслото трябва да седи на средата. Тук след малко ще го сменим. Ето какви бяха всичките едни мътни и не се вижда. Значи, от тук се източва на кутията. Налива се отгоре. Отваряте капака отгоре и наливате. На тази част наливането става от този болт. И гледаме тук. Ето е пробката, която се развива тук. Източваме маслото. Това ще го сменим и наливаме. А за тази част така. Ето къде е прозорчето. Ето откъде се източва. И все още не знаем, но мисля, че трябва да се налее от тук. Ще проверим и ще кажем после със сигурност, тъй като те първо го оглеждаме. Сега, нещо, което в началото нямахме представа и разпитвахме, е следното. Сега, това, което виждаме е следните. Ето къде се намира помпата за масло. Предупредиха ни, че трябва привръзване на кабелите, които са така. Ето тук имаме 3 фази и някъде е вързана нулата. Мисля, че е тук отдолу. Трите фази, когато се вържат, трябва да се вържи така, че помпата да качва масло. Ако се разменят фази, мотора върти горе тази шайба наобратно и не качва масло през тези тръби, за да смазва. Значи всяка тръба е локализирана така, че да смазва съответните места. Тук е тази тръбичка, ни идва на окото, за да виждаме дали качва. В случая, когато пуснем струга, шайбата, електромотора завърта, както сме застанали така, обратно на часовниковата стрелка. Когато завърти обратно на часовниковата стрелка, започва да излиза масло. Това може също да го проверите, когато е зареден с масло на ръка. Тази шайба се върти на ръка. Когато завъртите, идеално. Когато завъртите, тук започва да се вижда как леко излиза. Когато завъртите на обратната страна, тук започва да смучи. В случая на обратно часовниковата стрелка, по този начин качва масло. А ако върти на обратно, трябва да размените две от фазите. Когато размените две от фазите, мотора започва да върти на другата страна. Това е за сега. След малко ще напълним навсякъде местата с масло и ще видим къде колко хваща тази C11. Готови сме с обслужването. Сега е време да кажем колко литра хваща. Тази част тук сложихме малко повече. Значи 1 литър е точно на средата. Ние сложихме малко повече, тъй като не знаем дали някъде ще се появят течове. Но литър и 200 му стигат. Тук е абсолютно същата работа на тази част. Също сме го ставили леко в горния край, но между литър и половина хваща. Сега тук е малко странното, че окото, което реално сме сложили, прозорчето, се напълни на около 9 литър. Нали, вече дойде на бележка, но проследявайки, понеже пуснахме струга и не изкара никакво масло, проследихме, така, ето е помпата, проследихме тази тръба дебелата, която смучи отдолу и в долния край има една пета с дупки. Ще ви я покажем след малко на снимка. Тази пета по принцип е подобна на същия принцип, като на колите маслените помпи. Трябва да са на дъното и да са потопени в масло. В случая, когато сложихме 9 литра, погледнахме с един ендоскоп, тази пета не беше изобщо, масло не беше стигнало до петата.
Затова трябваше да налеем още. Не знам защо прозорчето реално показва, че е на ниво, а тази пета не беше стигнал маслото до нея. Наляхме общо взето 12 литра от тук. Долу-горе между 12 и 12,5 хваща, за да може да започне да качва маслото горе. Така че внимавайте да направите нивото и реално да не качва масло. Проверете го това нещо, за да сте сигурни, че маслената помпа си върши работата. И това е.